брати и сестри, днес е отново време да се съберем за молитва. Нашият Господ Исус Христос казва: «Вземете моето иго върху себе си. Научете се от мен, защото съм кротък и смирен по сърце. И ще намерите покой за душите си». Нека да се помолим с думите на 51-я псалм. Смири се над мен, Боже, според милосърдието си. Според множеството на благите си милости, изличи беззаконията ми. Изми ме съвършено от беззаконието ми и ме очисти от греха ми. Защото престъплението си аз признавам и грехът ми е винаги пред мен. Пред Теб, само пред Теб съгреших и пред Теб сторих това зло. Признавам това, за да бъдеш оправдан, когато говориш, и да излезеш непорочен, когато съдиш. Ето родих се в нечестие и в грях ме зачена майка ми. Ето понеже желаеш искренност вътре в човека, научи ме на мъдрост скришното на сърцето ми, пораси ме с исоп и ще бъда чист, измий ме и ще стана по-бял от сняг. Дай ми да чуя радост и веселие, за да се зарадват костите, които си струшил. Отвърни лицето си от греховете ми и всичките ми беззакония изличи. Сърце чисто сътвори в мен, Боже, и дух постоянен обновявай вътре в мен, да не ме отхвърлиш от присъствието си, нито да отнемеш от мен святия си дух. Върни ми радостта на спасението си и освобождаващия дух, нека ме подкрепи. Амин. Нека да чуем откъс от посланието към Колосяните, 3 глава от 12 до 17 стих. И така като Божи избрани, святи и възлюбени, облечете се с милосърдие, благо, смирение, кротост, дълготърпение. Понасяйте се един друг и един на друг си прощавайте, ако някой има оплакване против някого, както и Господ ви е простил, така прощавайте и вие. А над всичко това се облечете в любовта, която свързва всичко в съвършенство. И нека царува в сърцата ви Христовия мир, за който бяхте и призовани в едно тяло, и бъдете благодарни. Христовото Слово да се вселява във вас богато. С пълна мъдрост се учете и се увещавайте с псалми, химни и духовни песни, като пеете на Бога с благодат в сърцата си. И каквото и да вършите със слово или дело, вършете всичко в името на Господ Исус, като благодарите чрез Него на Бога Отца. Амин. И нека сега да чуем размишлението от ежедневното молитвено ръководство за днес, вторник, 7 април. Дали вкъщи или на работното място, всеки от нас има много задачи, които трябва да свърши. Много от тях са досадни, но трябва да се заемем с тях и да ги приключим до края. Какво е отношението ни към ежедневните ни задължения? Благодарни ли сме за здравето и възможността да се заемем с задачите си, или се оплакваме и полагаме само минимални усилия? Днешния стих апостол Павел ни насърчава да вършим всичко в името на Господа. Друго свое послание той казва, че трябва да бъдем работници, които да не се срамуват от себе си. 1 Коринтини 13 глава намираме още основание да вършим всичко с любов. Работата вкъщи и в двора не ми е сред любимите занимания, но светлината на Павловите думи мога да съм благодарен за благословението да имам и да поддържам дом. Когато хората ме видят да работя с радост, могат да ме попитат защо го правя, а това за мен винаги е възможност да споделя с тях благата вест. Небесни Отче, благодарим Ти за възможността да служим. Дори когато правим нещо без желание, помагай ни да отразяваме Твоята радост пред света. Амин. Мисълта за деня е: може да съм единственото свидетелство за Христос, което някой ще види в днешния ден. Нека да се помолим. Ние Те молим, милостиви Боже, за Твоята свята църква по целия свят. Молим се Ти да задълбочиш нейната вяра и нейната любов. Помогни нейната изповед на надежда да звучи все по-силно и по-чисто в днешния свят.
Молим Те да защити света от омраза и разединение. Нека добрите дарове на свободата и справедливостта служат на благото на всички човеци, за да се изяви Твоята слава. Води и заздравявай нашите управници и давай на страната ни, която обичаме, мир и благоденствие. Нека Твоето благословение да остане над нашите домове. Нека свято да пазим общността на брака и семейството, когато ни подаряваш радост и благосъстояние, съхрани ни святи в себе си. Нека не те забравяме в успех и ни дай сигурност, че и ти няма да ни забравиш във време на беда. В Твоите ръце Отче поверяваме болните и умиращите, потъналите в грижи, самотните и страдащите. Молим Те, бъди близо до тези, които са в тежко състояние в болницата, бъди с лекарите, медицинските сестри и санитарите, с всички, които се грижат за болните. Давай им сила, давай им мъдрост, давай им увереност за Твоето присъствие и бащина грижа. Всичко това молим в името на нашия Господ и Спасител Исус Христос. Амин. А Бог на мира да ви усъвършенства напълно във всяко добро нещо, за да вършите Неговата воля, като действа във вас това, което е угодно пред Него чрез Исус Христос, на когото да бъде слава във вечни векове. Амин. Желая ви приятен ден и нека Бог да бъде с всички нас.